Сестра ме срещна пред паметника Александър Невски и казва: брат Петре, аз мразя евреите. Така ли? Ти вярваш ли си? Ми вярваш ли си? Ма сигурно ли си, че мразиш евреите? Ма сигурно съм бе. Те са виновни, вика, за всичките бъркотии по целия свят. Това, масони, илюминати, всичко евреи. Те са виновни, мразя евреите. Викам, ти християнка ли си бе? Ама християнка съм бе. Ама Исус Христос, мразиш ли го? Е, как бе, Исус Христос не е еврей, на кафе бе, българин ли? Майка му каква е на Исус Христос? Еврейка. Апостолите, мразиш ли ги? Пророците, мразиш ли ги? Оле-ле, какво съм направил аз? Аз на всеки да говоря, че мразя еврей. Чакай да видя, дали. За отоплението благодаря на всички, които са дали лептата си да имаме топло. Да, и там на ръководството за отоплението. И тогава тая жена каза: от сега нататък ще обичам всички евреи и ще се моля за всички евреи, ще говоря само хубаво за евреите. А вика, има още един еврей, Юда Искариотски, обичаш ли го? Е как? Ама той еврей ли е? Ме даже от юдиното коляно. Разбирате ли, че това е залитане, айде на една страна. Нали, извинявам се, че се отклонявам, но повтарям много пъти. Залитането на една страна
русофилство. Какво е? Те обича всички руснаци. А Димитър Благоев, който е комунист, социалист, казва, русофилството е психично отклонение, заболяване. Има добри руснаци, има лоши руснаци. А русофобството също е заболяване. Да мразиме всички руснаци. Как ще ги мразиш? Ами има светии, загинали, мъченици, руснаци. Как ще мразиш всички руснаци? Затова залитането, щом еврей, то е добър. Брат Христо ме заведе преди на еврей да оправяме колата. И той като почна да псува, аз му казвам, излизай, с това не искам да говоря. Такива гносни псувни почна да псува, колкото еврей. Колкото еврей. Добре, иначе ние се молиме за Израел, благославяме ги и трябва да ги благославяме, ако искате и вие да бъдете благословени, защото има обещане, който те благослови, ще бъде благословен. Който те кълне, какъв ще бъде? Ще бъдеш проклет. Честита нова година, да сте честити, да сте здрави до година, до амина. Така едно време имаше суроваквари. И ходете от къща на къща. И помна, че баща ви отпараше рано. Ай ще дойдат суровакварите и чакаше да убият там с суровачките. Сурова весела, до година по-весела, до година. Какво значи до година? Това означава до година пак да се поздравиме с четита нова година. Така че да сте живи и здрави, да са живи и здрави нашите брата и израелтяни. Там има хора, които наистина обичат Бога, вярват Бога. Има наши брати и сестри, има евангелски църкви, има католическа църква, има англиканска църква, има православна църква, има християни. И те са много толерантни това, което явно, че им е дадено от Бога. По време на 6-дневната война в джамиите са били отворени и са били пълни с богомолци, араби, които са се молили Бог да даде победа на арабското оръжие. Обаче Бог не е дал победа на арабското оръжие, въпреки техните молитви. Въпреки молитвите на арабите. Защото той казал чрез пророците какво ще се случи. Ще ги събере от четирите краища на земята и ще ги направи да бъдат огън, а околните народи – ислама. Това е. Това е казал и това става. И затова тия, които посегнаха, се изгориха, опариха се и затова ние ще се молиме за Израел, Бог да ги благослови, да ги опази, но имайте предвид, че има израелтани и израелтани. Има хора, които се наричат израелтани и аз ви казвам истината, свещеника в кой град беше та Яфо, Яфа или Яфо на еврейски, казва, как се казва баба ти? Викам, едната баба се казва Ана, а другата Ефемия. А, вика, Ана е еврейско име, искаш ли да те направим да вземеш еврейско жителство? Вика, 60 000 долара дават на всеки еврейски гражданин. Нали, правителството дава да си направи къща и тук да се устроиш. А Ана е еврейско име. И аз какво да направя? Викам, а бе, как ще ставам еврей? Аз съм българин, бе. Аз съм българин, нали? Не съм се отказал от българското си граждане. И има такива българи, които баба му се казва Ана и свещеника му уредил дове и са го направили и той минава за израелтяни. Между другото обаче трябва да ви кажа, че беха със специално отношение навсякъде в Израел, се отнасяха с нас с много внимание, като чуеха, че сме българи. Защото те знаят какво България е направила, че какво Бог е направил чрез българите да бъдат запазени близо 50 000 евреи да не изгорат там в пещите. Това те го помнят и го знаят. И когато некой бизнесмен търси работници, там шефа на хотела ми каза, предпочита българи пред всички останали. Ако дойде сърбин, грък, турчин, американец, французин, англичанин и българин,
той ще вземе българина на работа. Това е в Израел. И ние трябва да ги обичаме, защото в крайна сметка, специално християните, в крайна сметка ще бъдем една държава. Държавата на Господ Исус Христос. Ще бъдат наши брати. Те ще бъдат наши брати в един ден. И така, честита ви нова година. Да сте честити, да сте живи, да сте здрави до година. Пак да си честитим честита нова година. Защото виждате какво става по целия свят. Пандемии, болести, страхоти. И в крайна сметка всичко това Бог го допуска. Защото иска, Той иска да не погине нито един, но всички да дойдем до покаяние и да наследиме вечния живот. Да се изправиме и да се молим. Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, че ни даваш възможност още на първия ден на тази нова 2022 година да се съберем в името на Твой единороден и възлюбен Син, който е нашият Господ и Спасител Исус Христос. Слава да бъде на името Ти, Господи, и благодарим Ти, Исусе, че имаме тая възможност да събираме в Твоето име. Благодарим Ти, че ни даде сили и здраве да съберем тук на първия ден на тази нова година и Те молиме, благослови тази година да бъде със здраве, да бъде плодородна, благослови и всички Твои люди, всички Твои ученици, християни, всички Твои проповедници, пастири, свещеници, владици, патриарси. Господи, молиме Те за всички Твои люди. Благослови и помилвай ги. Молиме Те за мир в домовете на християните, за мир в град София, за мир в България, за мир в Йерусалим, за мир в Израел. Господи, опази ги от терористи. Наистина много са враговете на Израел. Но Ти си откъм Израел и враговете няма да успеят. И затова Ти взимаш един малък народ, за да посрамиш уния велики народи, които са минавали и са заминали. Имало е Персийска империя, страшна за целия свят, няма я. Имало е Вавилонска империя, която е владела над Израел 70 години, няма я. Имало и други империи, на Александър Македонски, няма я. А Израел стои. Защо? Защото Бог е казал да стои. Така и с църквата. Гонители е имало много срещу църквата, но църквата стои. Защото Ти си казал, портите адови няма да и надделеят. Няма да и надделеят да чуят всички врагове на църквата. Няма да успеете. Църквата ще стои и ще пребъдва до идването на нашия Господ и Спасител Исус Христос и така с Него да бъдем през вечността. Господи, това е нашата молитва. Помогни ни да устоим до край. Помогни ни да устоим до край, да наследиме вечния живот и да гледаме славата Ти, която Ти беше дадена преди сътворението на света. Пази ни да не се отклониме нито наляво, нито надясно, защото, Господи, има много съвлазни. Ето идват от Америка хора и говорят, че там църквите са в покаяно състояние. Молиме Те, Господи, и слушаме по интернет проповедници от Америка и от всякъде, но едно Те молиме, пази ни да не се отклоним от Твоето вечно Слово. Твоето Слово да бъде в сърцата ни. Твоето Слово да пребъдва в нас и ние да пребъдваме Словото Ти. Така каквото и да поискаме, Ти да ни отговориш. Ние Ти благодарим за всички отговорени молитви през тази минала година. Ние сме свидетели, Господи, че Ти цели хора болни от рак и цели хора болни от други заболявания, диабет и други заболявания. Съжаляваме за тия, които двама души преминаха. Не знаеме защо, но Ти или трима
Ти знаеш защо ги прибираш, защото си казал словото си, че ти преценяваш и не разбираме човече, че ги избаваш от злото. Благодарим ти за изцелението на толкова много хора от COVID. Наши брати и сестри за една нощ, за един ден, за два дена. Сега, които са болни от COVID, молим те за брата на брат Гергин, който е в болницата и е болен от COVID. Дух на COVID в името на Исус на основание и вярата на брат Гергин. И на нашата вяра заповядваме ти да напуснеш брат му, да се махнеш от тялото му и да отидеш там, където Бог ти е определил място. Господи, благослови го и изцели го да излезне и да бъде здрав. Молиме те за всички останали наши брати и сестри, които са болни, от каквито и да са болести. Молиме те да ги помилваш, молиме те да ги благословиш, молиме те да ги изцелиш и да ги върнеш в църквите. Молиме те също за брат Тодор Патриков, и той има проблем. Изцели го, върни го в църквата, дай му съвършено здраве. Молиме те и за други брати и сестри, които в момента са в утеснение, каквото и заболяване, какъвто и проблем да имат, дали е от материален характер или от друг характер, Господи, помилвай ги, благослови ги и цари ги, спаси ги, Господи, и слава да бъде на името ти. Благодариме ти, молиме те, Исусе, бъди на нашата трапеза. Днес ще си спомним за Твоето, за Твоята смърт. Ти проля кръвта си на Голгота, на кръста за моите грехове и греховете на всички мои брати и сестри по целия свят. Господи, помилвай ни, прости ни греховете. Вярваме, че Твоята кръв ни очиства от всеки грех и от всяка неправда и от всяко беззаконие. И без Твоята жертва, без Твоята кръв ние сме загубени. Но те молиме да погледнеш милостиво в нас. Молиме те, Отче Святи, Творецо и Господарю на Вселената, погледни на нас през кръвта на Господ Исус Христос и благослови ни. Благослови ни със здраве, благослови ни със мъдрост, със сили, със разбиране, със Святия Дух ни благослови да ни ръководи, да ни пази, да ни помага. И благослови ни със милост и любов към страдащи, към сиромаси, към бедни, към отстъпили, към отклонили се от вярата. Господи, изпълни ни със Твоята божествена любов. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти и за нашите управници, Господи, благослови ги, да се замислят за смисъла и съдържанието на живота си, защото нито власт, нито слава, нито богатства ще имат някаква стойност в съдния ден, ако ти им кажеш, никога не съм ви познавал. Моля те, Господи, помогни им. Помогни им да те познаят и ти да ги познаеш и да ги благословиш. И България да настане мир и тази година да бъде мирна и благословена. Господи, дай на време дъжд, когато ти преценяваш. Ето, ние искаме топъл януари, но нека бъде според Твоята воля. Наистина, аз съм преживял толкова януари, когато да е било минус 10, минус 20, сега е топло, но не знаем дали това е за благословение. Нека бъде Твоята воля и във времето, дали е суша, дали е киша, дали е студ, дали е пек, да бъде Твоята воля. Но Ти давай според нашите сили и нашите възможности и възможностите на сиромасите. Помилвай ни, бъди с нас, бъди при нас. И ние вярваме, че Ти си тук, Господи. Ние вярваме, че Ти си с нас, Душе Святи. Ти си в нас, Душе Святи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те да ръководиш това събрание. Благословено да бъде името Ти. Поклон на Святото Ти име, Свято Тройце.
един Бог в три лица. Амин. Кажи, брат Лиска. Когато последва да казваш мир, там, мир, там колко пъти мир казваш, толкова благодат има. Ще има мир в Израел, ще има мир в София. Вярвайте. Това означава, когато има благодат и помазани, Господ отговаря добре, ще ви дам мир, мирувайте. Не се карайте едни и други. Да има мир и тук между нас. Добре. Когато се моли за брата на брат Гергин и за пораба на духа на COVID. Да пусне, чувам този глас. Дал съм ви власт на цялата сила на врага. Гергин, заповядай на този дух да напусне духа, душата и тялото на брат ти. Ние ще продължаваме да се молиме Господ да го изцели и за всички останали. Ако имате такива, които са болни от не само от COVID, но и от други болести. Вие сте попяли малко, сега ще прочетеме. Когато спомена кръвта на Господ Исус Христос, да. Не знам по какъв повод, само като кръвта и добре благодатък. И кога почна да благославяш управниците, това ти си го казал и аз ще го повторя, чувам го обаче от друг ми го говори. Не мога да благославям нечестивци. Молете се за да променя сърцата им към страх Божий и милост към сиромасите. Притчи 21.1. Там Господ говори, че сърцето на царя е в Божите ръце. И там, на където Господ е, там го насочва. Ако вършат нечестие, то си е за сметка техна работа. Обаче ние сме задължени да ги благославяме, да се молиме. Боже, благослови ги, вразуми ги, дай мъдрост, знание, разбиране, за да могат да послужат. От друга страна, брати и сестри, не, да не роптаеме против управниците, защото Бог ги употребява, когато Той както иска и както на Него угодно. Освен това, ако някой от вас, които роптаят против президента или министър-председателя, го сложат на негово место, мислите ли, че ще оправи България по-добре? Някой от нас, или особено от сестрите, които мъркат, много сестри роптават против управниците, ама ако ви сложат там на техно место, ще се справите. Но не може да се справите, не е толкова лесна работа. Не е толкова лесна работа, мислете. Хората се борят, нали, за титли и за да станат директори, да станат началници и си мислят. А не е лесна работа. Казвам ви го от опит. Мен ме назначиха за един месец началник на един отдел там, на един цех в 6 септември. И аз се отказах накрая. И тогава директора ми извика и вика, по-лесно ли е да бъдеш работник или е по-лесно да бъдеш началник? Много е по-лесно да съм работник. Много е по-лесно. За 200 души или 150 души да отговарят, това казал, он е направил, това е направил, ти да се разправиш, оставаш вечерно време на такива съвещания, всеки ден сутрин на съвещания. И ми писна и викам, махайте ме, махайте, не става. Един месец съм бил началник на един цех. И ви казвам, не е толкова лесно да си министър и не е лесно да си да отговаряш за каквото и да е. И ти да отговаряш. Отделно е въпросът дали те отговарят или замиват нещата и ги заталачват. Но като се хванеш на такава длъжност, трябва да се стегнеш. Ако викаш към Бога, Бог ще ти помогне. Бог ще ти избави, Бог ще ти помогне. Така, ще прочетеме втора глава от все още сме под влияние на Рождество Христово и на събитията, които стават около Рождество Христово. Втора глава от Матея. Когато се роди Исус в Витлеем юдейски, в дните на цар Ирода, ето мъдреци от изток дойдоха в Йерусалим и казаха, де е родилият се цар юдейски, защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Като чу, цар Ирод се смути и цял Израел с него. И като събра всички първосвещеници и книжници и народни, питаше ги, де трябва да се роди Христос. И те му казаха, в Витлеем юдейски, защото тъй е писано чрез пророка.
И ти, Витлееме, земя Юдина, никак не си най-малък от юдините воеводства, защото от тебе ще излезне вожд, който ще пасе моя народ Израиля. Тогава Ирод тайно повика мъдреците и узна от тях, точно за времето, когато се е появила звездата. И като ги изпрати в Витлеем, каза: идете, разпитайте грижливо за младенеца и като го намерите, обадете ми, за да ида и аз да му се поклоня. Те изслушаха цара и заминаха. И ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и се спря над мястото, дето беше младенецът. И като видяха звездата, те се зарадваха с твърде голяма радост. И като влязоха в къщата, намериха младенеца с майка му Мария и паднаха, та му се поклониха. И като отвориха съкровищата си, принесоха му дарове, злато, ливан и смирна. И като получиха насане откровение да се не връщат при Ирода, те заминаха по друг път за страната си. А след като си отидоха, ето ангел Господен се явява насане Господи и казва: стани, вземи младенеца и майка му и бягай в Египет и остани там, докле ти кажа, защото Ирод ще търси младенеца, за да го погуби. И той стана, взе младенеца и майка му нощем и замина за Египет. И там стоя до смъртта Иродова, за да се сбъдне реченото от Господа чрез пророка, който казва: от Египет повикнах сина си. Тогава Ирод, като се видя подигран от мъдреците, твърде много се ядоса и прати да изби всички младенци в Витлеем и във всичките му предели, от 2 години и надолу, според времето, което е точно узнал от мъдреците. Тогава се сбъдне реченото от пророк Еремия, който казва: глас се чува в Рама, плаче Ридана и писък голям. Рахил плачеше за децата си и не искаше да се утеши, защото ги няма. А след като умря Ирод, ето ангел Господен се яви насене Йосифа в Египет и казва: стани, вземи младенеца и майка му и иди в земята Израилева, защото измряха ония, които търсеха душата на младенеца. Той стана, взе младенеца и майка му и дойде в земята Израилева. Но като чу, че в Юдея царува Архелай на место баща му Ирода, оплаши се да иде там и след като получи откровение насене, замина за пределите Галилейски. И като дойде, засели се в един град, наречен Назарет, за да се сбъдне казаното чрез пророка, че той ще се нарече Назорей. Амин. Амин. Назорей. В книгата Числа, 24 глава е записано: виждам го, ала не сега, още. Гледам го, ала не отблизо. Изгрява звезда от Якова и се издига жезъл от Израиля. Това е Валаам. Пророк Валаам, който след това Господ казва в откровение, че го е намразил. Валаамите и николите ги е намразил. Защо? Ето какво пророчество чрез него е дадено на целия свят. И тия мъдреци са знаели това пророчество. Те са знаели 9 глава от пророк Данаил, в който говори за Христа владика, къде ще роди, какъв ще бъде, цар ще бъде, княз на Израил и така нататък. И тия мъдреци са знаели истината и когато изгрява звездата, те тръгват по тая звезда, нали, коментари има много за тая звезда, но за мен аз вярвам, че това не е звезда, това е ангел Господен, който ме е показал пътя и той ги е завел точно до мястото, където да отидат и да се поклонат. И отвориха се съкровищницата, отвориха съкровищата се и принесоха дарове злато, ливан и смирна. И в 60 глава от Исаия е записано това пророчество, че ще дойдат от Сава и ще донесат злато, тамян и смирна и ще възвестят славата Господна.
това нещо е записано, това е пророковано, това се изпълнява в тия мъдреци. И някъде пише, не мога да си спомням, че ще дойдат на камили. Мисля, че е пророк Осия на камили и ще донесат злато и смирна. Обаче гледах един филм, че мъдреците дойдоха на коне. Ама пророчеството писа, че ще бъдат на камили. И аз от малко дете знам, че мъдреците са дошли с камили, а не на коне. И сега тия журналисти и такива писатели, все нещо да го нагласат както не, както трябва. И с нощи гледах един филм за Дева Мария, Йосиф е като младо момче с черна брада, ами такъв ли е бил Йосиф? И народа се заблуждава и като му кажат една лъжа и той гълта и повтаря. Такъв ли е бил Йосиф? Старец. И какво става с тия мъдреци? Влизат, намират младенеца и му се покланят до земи. Но обикновено тия мъдреци естествено са били високо поставени личности и когато една делегация идва в България, тя не идва при Петър Велев, а отива при управници. И отиват при цар Ирод, за да питат къде е новия цар. Защото е писано тъкмо в Даниил, че ще се издигне цар над Израел, който ще управлява целия свят. И те знаят от писанията и вярват, че това е този цар, който ще управлява целия свят. Но след това Йосиф получава откровение. Вземи детето и бягай в Египет. Йосиф взима детето и бяга в Египет, защото Господ знае какво е намислил Ирод. Бог знае мислите на царете, мисли на управници, мисли на президенти, Бог знае мислите. Той знае мислите на всеки един от нас. На Панчо знае мислите, моите, на брат Христо знае мислите. Той знае всичко. И знае дали са угодни нашите мисли. И Йосиф замина и стоя там, до смъртта Иродова, за да се бъде речен от пророка. Какво казва пророка? Призори ще загине цара Израил. И тогава ще извикам сина си от Египет. Изпълнява се едно пророчество на Осия 11 глава 1 стих. Цара ще загине. Ирод е загинал призори и тогава ангела е казал на Йосиф, вземи детето и майка му и се върни обратно, защото тия, които търсеха душата му, измряха. Измряха. И той се върна обратно и като научи, че вместо Ирод, велики на престола, царува Архелай, сина му, сина на Ирод, оплаши се от там и след като получи откровение насане, замина в пределите Галилейски и там се засели в един град, наречен Назарет, за да се сбъдне казаното чрез пророка, че той ще се нарече Назорей. Какво представлява Назорей? Има един Назорей в Библията, където Бог говори на майката, на една жена, която нямаше деца и хората й се присмиваха, но Бог й говори и каза, няма да пиеш вино и сикър и се пази от всичко нечисто, защото ще родиш син и този син ще бъде Назорей. Сега, след промените в България, много хора си мислят, че стават Назорей, като пуснат големи бради. А вие знаете, че свещениците също не се бръснат и те имат бради и коси, нали, не всички свещеници, но има едни свещеници, които си вързват отзад на плитка косата и не пипат, нали, не се постригват изобщо. Но други са поставили малка брадичка, нали, постригали се се и те минават за Назорей. Така че Назорей означава да бъде от отробата на майка си, да бъде чист, избран, със съд.
А не тия, дето беха с големи бради около, нали, промените и минаваха и Цеда, като Ботев и като други, с големите бради. Освен това, има, в България имаше, сега не знам дали има, в Доктор Лонг, се подвизаваха църква на Назореите, се казваше, не знам, Панчо, помниш ли ги? В Доктор Лонг идваха с бради, коси, такива цените, едни старци. И казаха, те, ние, тия са от Назореите. Това, че си с голяма коса и голяма брада, не значи, че си Назорей. Но има такова условие, бръснач да не минава по главата. И в брадите има и някаква тайна. Има някаква тайна. Защото, защо Петър I, императора на Русия, е заповядал да се остридат всички бради в Русия. И тогава е било страшна работа, нали? Освен свещениците, имало е мода такава, че високо поставените хора са ходили с бради. Обаче той е наредил всички бради да се обръснат в Русия. На владици, на свещеници. Защо императора е против брадите? Какво му пречат брадите? Аз съм свидетел на едно свидетелство на един капитан от контраразузнаването Рангел Величков, който каза пред мен. Когато е изтезавал един свещеник в затвора, му е скувал брадата. И той казал, нечестивицо, ти не знаеш, че моя Господ е казал, всичките косми на главата ви са преброени. И ти ще отговаряш за всеки косъм, който скубеш от брадата. И за тебе няма да има мир, докато си жив на тая земя. И той, тоя капитан от контраразузнаването, Бог да го прости, премина си. И от тогава казва, няма мир за мене. Няма мир. По цели нощи обикалям улиците на София. И тия, как се казват колите на милицията? Патрулки. Патрулките ме познават ли? Патрулките ме познават и ми козеруват. Капитан. Капитан, и така си отиде. Така си отиде, без да има мир. Господ е знал за какво, защо да се нарече Назорей. Така че всяка дума в Библията си има своето значение. А, Назорей, а, това брада, а, свещеника, поповете поснали бради, много важно. Да, ама ето Господ каза, всеки косъм е преброен на главите. И за всеки косъм, ония, които скубат космите на свещеници, на пастири и на други, да знаят, че ще отговарят за всеки косъм. За всеки косъм, не за цялата брада. Ще отговаря. Тук аз искам да ви разкажа нещо, защото ние се молиме, говориме Божие Слово, цитираме стихове от Писанията, обаче малко свидетелстваме. Овчарите се казаха да отидеме и да разкажеме какво сме видели, какво чудо видяхме, какво стана. И тръгнаха и разказаха какво са видяли. Разказаха за това дете на жителите на Витлеем и околностите, че се е родил Спасител, че са видяли ангел, че са чули музика в небето, която слави Бога. И ако ние сме имали тези свидетелства, защо ги крием? Ако сме чули музика, ето Панчо казва, че е чул музика в небето да слави Бога. Трябва да се казва, трябва да се насърчава този народ, да се обръщаме към небето, не към земните и материални неща. Нали, по пътя Динчо ми разказа за един негов колега, който се е върнал от Америка. Америка вика, църквите са превърнали, само се занимават с бизнес. Това е работата на църквите. Искате ли да станете богати, християни, заминайте за Америка. Ще станете много богати. Сиентолозите в техния уста пише, ако искаш да станеш милионер, стани евангелски пастир. Ако искаш да станеш в Америка милионер, стани евангелски пастир. И какво е това? Просперитет. И ние бехме при един
младеж, който два пъти ходи до Америка и се връща, и който е много зле, много беше закъсал, много е закъсал. Ние се молихме за него, няма какво да го крия, Мартин, сега се е прибрал, беше станал клошар, прибрал се. Прибрал се, да, у дома е, бехме при него, поговорихме, но е заразен от тая житейска слава. Има три неща, много силни оръжия в ръцете на дявола. Първото оръжие са парите и богатството. Съсипа маса християни и ги унищожава с парите. Дава им пари колко искат, само и само да си продадат душите. Продават си душите за пари, за милиони и заминават. И заминават. И чули ли сте вие в евангелска църква да се проповядва върху бедния Лазар и богаташа? Аз не съм чул. Аз съм от 60 години по евангелските църкви. Не съм чул да се проповядва за Лазар и за богаташа. Умря Лазар и ангелите го занесоха в лоното на Аврама. И сега ме питат сестри, брат, ама като умре човек минава през някакви тунели, па не знам къде минавал, ама казвам го, Божието слово казва, вземаха го ангелите, хоп, занесоха го в лоното на Аврама. Умря богаташа, къде отиде? На Маки, фада. На Маки! Оце, браве, прати Лазар да ми натопи устата, че съм на големи мъки. Не може, чадо. Има голяма пропаст между вас и нас. Нито ние може да отидеме при вас, нито вие може да отидете при нас. А едно след друго идват Клавдия Василевна, това момиче е някаква проститутка от, къде беше? От Еквадор. То одила в небето, то одила в ада, то се разхождала тук, то там. Не може, казва Божието Слово. Не може от рая да отидеш в ада. Може да сънуваш, че се намираш в ада. Можеш да виждаш видение за ада. Можеш да видиш видение за рая. Ма не може да се разхождаш. И когато се усъмних за тая Клавдия Василевна, Господи, как така е ходила няколко пъти ту в рая, ту в ада? Кому сложи Клавдия Василевна? И чух в храма го говоря. На КГБ. Клавдия Василева служи на КГБ. Това е положението. И какво е видяла в ада тази от Еквадор? Йоан Павел II. Защо Йоан Павел II? А не е видяла другара Ленин там. Ми лъжат. Ма лъже пророци са. Лъже, а, ще го обидиш, ще го похвали Святия Дух. Тия хора трябва да бъдат изобличавани. Изобличавани. За назорейството. И ангел Господен се яви на жената и рече, ето ти си неплодна и не раждаш, но ще зачениш и ще родиш син. Затова пази се, не пий вино и сикер и не яш нищо нечисто. Защото роденото и народеното браснач няма да се докосне до главата му, понеже от самата майчина отрова той младеж ще бъде назорей Божий. Назорей Божий и ще почива Божия дух върху него. Има тайна и в това назорейство. Сега искам да ви разкажа и пак ви моля, пак ще имаме тия духовни бомбончета, той път ги е написала на машина, но е добре да ставате, защото те са за насърчение, те са за изобличение и за мен и за вас. И това е добре в такива моменти да се запечатват тия стихове, защото има стихове, които аз съм ги запомнил от тия събрани, от такива събрани. Блажен оня човек, който издържа и изпитня, защото като бъде одобрен, ще получи венеца на слава. Това ми се е паднало на нова година и аз съм го запомнил. Който издържа и изпитня.
Ама който не издържа, няма как да получи вереница на слава. Това се отнася и за мен. Това се отнася и за вас. Затова не се притеснявайте. Но искам да ви разкажа нещо, което се е случи с мене точно преди, чакай да ги изброя, 82, 92, 2000, 2012, точно преди 50 години. Преди 50 години на Нова година у нас дойде баба Рада Банкова, наша роднина, и започна да ни разказва. Те живееха до централния затвор, там и беше къща. Една вечер един затворник избегал от затвора, влезнал в техния двор, отишъл в мазето и се скрил при въглище. Нейната дъщеря отишла да вземе въглище и глежда там човек, оплашила се, той казал: успокой се, не се бой, само ми донеси някакви вехти стари дрехи на баща ти да се преоблеча и да пърля тия дрехи и затвори, но нищо лошо няма да ти се случи. Тя отива, донася един по-стар костюм на баща си, дава го на този затворник, той се преоблича, тръгва да излиза, тя го изпраща, но в този момент кучетата на затвора с полицаите, по стъпките, хващат ги двамата и нейната дъщеря изчезва заедно с този затворник. Но това тя го научава много по-късно. Изведнъж дъщеря изчезва. Търсят я, нали, чрез полиция, се търси, обикаля, питат. Няма, няма я. Това е преди 9 септември. Идва 9 септември и получава едно писмо от Америка. Отдавна исках да ви пиша, но моите писма не стигат до вас, защото ги унищожават в България. Мен ме арестуваха заедно с един затворник и ни откараха в един концлагер. Там в концлагера беше ужасно, страшно, но в концлагера се надигна бунт и ние с този затворник избягахме в Швейцария. И от Швейцария заминахме за Америка, оженихме се, имаме семейство и сега ви каним да дойдете на гости. А баба Рада е на 90 години. И тя е родена 1882 година, ако не се лъжа, през 19 век. И тя казва: болна съм, пиши на другата си дъщеря, не мога да пътувам. Къде е на 90 години, ще хода сега по Америка, те да дойдат тука. Ама те да дойдат, ама тука е комунизъм, не мога да дойда. И тя и пише едно така писмо, казва, а те признали, че след като се я търси дълго време, години наред, са започнали да и принасят там литургии за умрело, да разнасят за Бог да прости, да и палят свещи, че е починала, и я прежалили. И тя казала: вие сте ме прежалили, аз няма да ви се пиша, няма да ви пиша, няма да се обаждам, ако не тръгнете с мен, ако не тръгнете да дойдете с сестра. И тогава сестра ми, а тя изпратила и билетите, готови билети за отиване, за отиване и връщане. Качихме се на самолета, пристигнахме в Лондон, оттам трябва да вземем друг самолет. Качихме се в другия самолет, но аз нали съм стара, нищо не разбирам. По едно време викам на дъщеря ми: абе дъще, този самолет няма ли да тръгне, бе? До кога ще седи на летището? Тя ми вика: абе мамо, ние летим над океана. И тогава нещо штракна в главата ми и аз си спомних. Спомних си, когато бех дете, ученичка, да, младо момиче. Тогава има такъв обичай, сега съществува пеене на пръстените. Младите момичета се събират по селото, хвърлят жребия и избират едно момиче, което се нарича комичката, която трябва да нарича пръстените.
И всички момичета си слагат пръстените в едно котле с вода. Има друг обичай, че правят си венци от цъпнали върби, фърлят ги на реката и на което момиче венчето излезе първо, тя става комичка. Нали? Това е път друг обичай. Но пак комичка, която нарича. И когато вика, извади моя пръстен и каза, на кого е той пръстен? И тя каза, да прелетиш океана. Тогава обаче още няма авиация. Първият самолет е регистриран на братята Райт в 1903 година, когато баба Рада е на 21-2 години. Братя Райт и аз нощи отворих да видя какъв е първия полет. Те са били производители на велосипеди, направили са един самолет, двигател съм установил с колела на велосипед. И първия полет са прелетяли 39 метра. И това се пише в историята първия полет на самолет. На височина между 2,5 и 3,5 метра. На такава височина са полетели. Това е първият полет на братята Рай. След четвърти, ако не се лъжа, полет вече летат на 250 метра, на половин километър и така лека по лека. Братя Рай. Така че не е било възможно в 1890 година или 95-та, нали, това е 1903-та е първият полет на тия на братята Рай. И тогава може би да се е говорило, нали, за авиация, но не е имало никаква авиация. И тя се изсмяла и казала, ами ще прелета, ако направи Господ да ми никнат крила. Как ще прелета океан? А първият пътнически самолет прелетял океана от двама, ако не се лъжа, англичани, в 1927 година. 1927. Но сега баба Рада е на самолета и пътува за Америка. Отива в Америка, посреща я сестра и голяма, това дъщеря и зети, голяма радост. Поседял един месец и вика ми омръзна. И аз много добре разбирам, че като ме пратят някъде командировка и като седа един месец, повече не ми седи в чужбина. Искам да се прибера, да се легна на моето легло. Аз имам едно легло в кухнята, там си спа и се обичам да се легна на моето си легло. Предпочитам пред всички най-луксозни, нали, такива хотели по чужбина. И казала, ами да си се прибирам. Зети казал, бабо, твоята дъщеря е прекрасен човек. Тя се опита да ви помогне, но сподели заедно с мене много тежки дни в концлагера. Ние се оженихме и сега искам да ти направя някакъв подарък. Каквото поискаш, ако е по силите ми, ще стане. Имам едно желание. Синко мое, много голямо, не знам дали е по силите. Кво е желанието? И да отида да видя Божи гроб. Да отида във Витлеем. О, отивам за билети. Качихме се, вика на самолета, айде пас през океана и ме стовариха в Израел. И почнаха да ме развеждат. Та, на гроба на цар Давид, във Витлеем, където се е родил Исус, та в Назарет, а не знам къде, и разказва се къде е обикаляла баба Рада. Аз като сега си спомням, че седех на кревата, бех седнал, печката гореше, януари месец тут, а тя така туп-туп-туп, малкото колелце беше извадено и вътре беше топлина. Като сега си спомням, баба Рада седнала до печката, от печката, с един бастун се подпира на 90 и няколко години.
Ти ми разказва как е ходила в Израел. И аз се помолих, Господи, сега е невъзможно, защото има война между арабите и евреите. Нашето правителство е против Израел. Не е възможно да отида в Израел, но за тебе всичко е възможно. Искам да видя едно място, където ти, като си бил на тая земя, със твоите очи, когато си бил в плът на тая земя, си гледал това место. Това казах вътре в сърцето си. Никой не е чул тая молитва. Казвам и това, защото много хора така трябва да се молиш, иначе трябва да викаш. Викай силно. Нито съм викал, нито се е чул гласа ми. Отивам на работа. Веднага след много години отивам на работа, срещаме техническия директор Христо Цонев по алеята там завода. Честита нова година. Здрасти, здравей Петре, здрасти шефе. Разминахме се на няколко крачки и той изведнъж вика: Петре! Аз викам: какво има? Станала един гаф и веднага трябва да заминеш за Египет. Ама веднага, разбираш. Биха ми инжекции и закараме с колата на шефа Волгата ми караха да ми бият разни, защото против такива болести, африкански болести, ми биха разни инжекции да такива, както сега бият, нали? Ваксини. Какви беха? Ваксини. А? Ваксини. Същи ваксини, некакви, на нещо на рамото ми биха тук, не знам какво правиха. Качиха ме на самолета. И оттам в Египет. Когато имам такъв обичай, само не го спазих в Лион, защото Пламен каза: абе не ти трябва карта, бе, ти си с мене тук, плътно съм до тебе, аз ще воза къде трябва да ходиш. Защо? Защото не знам езици. Научил съм на много езици да казвам, че не знам този език. И като пътувах през океана, аз също като тази баба Рада, бех минал през океана. Това и аз бех го минал 69-та година. И когато стюардесите ме попитаха «Parle vous français?» Що не парле па, мадам. Шпрехи зи дойч, их ферштей дник дойч. Компрендо кастеляно, но компрендо сеньорита. Къв беше друг езици още? А, do you speak English? I don't speak English. Ареф араби, муш ареф араби. На много езици съм научил да казвам, че не го знам този език. И накрая тя пита: what language do you speak? А, language, разбрах. Шопски. Шопски. Шверик. Но, шверик. Суис. Но, шопски е по-специален. Но тая дума шопски накара един човек да стане там напред в самолета и казва: ей, шопи, къде сте тръгнали, бе? Той чех, ама знае български. Бил е тук в България доста време. Някакъв специалист и е научил, в София е живял. Къде сте тръгнали? Вика, пътуваме за Чили, Сантяго. Ма тя вика, не знае шопски. Ма аз знам, че не знам, а ти знаеш. Аз разбрах, че някой знае тук и ще се обади. И ти дойде и той вече ни преведе и така нататък. Така че аз вече бех прелетял океана, но сега поисках да видя едно место, където Исус го е гледал. И попадам, взимам си картата и си отбелязвам къде ми е хотела или квартирата. С едно червено кръче и ако се заблуда някъде и се загубя, взимам едно такси, показвам му това кръче и той ме кара точно на адрес. Така се спасявам. И благодаря на Бога, че ти ми беше дал адрес, защото Пламен каза: ами там на... ще ме... Чакаш, вика, на това, как се казва, на
На летището, където е имало някакви. Някакви, каквото е там се събират коли за. Нали, и той там ще бъде. Ма то на много места в летището. Тук събрани там коли, аз къде да го търся? Около летището само. Къде ще го намеря? И добре, че Панталеви беше дал адреса. Вземах едно такси, показах му адреса и той, те си събраха два-трима таксиметри и един я каза, че знае къде. Оп, право. И отидах звъна му, той тъмън си прибрал Пламен. Ма вика, не можах да те, ма ти що не ме намери? Ма как ще намераме там 1000 коли, къде ще намераме Пламен? И затова отбелезвам си с червен молив. Е, тук ми е квартирата и нямаш проблем. Къде и да си загубиш? Защото в Дрезден се обърках аз и още един колега, а германците не мислеха за руснаци и ни пращат. Едни ни праща насам, други ни праща натам, докато не разбраха, че сме българи и викта, ама вие българи ли сте? Кажете, че сме българи. Но вие вървите на успера на Виншайчтрасе, съм я запомнил тогава. А вие вървите успоредно на тая улица, къде ви пращат на там и на сам бе. Но те са мисли, че сме руснаци и затова са ни пращали на зелен хривет. Но, отбелязах си, но забелязах на картата едно зелено място, където пише място, където е живяло святото семейство. И аз си казах, а, свято, какво свято семейство, тук в Египет, тия мюсулмани. Тия мюсулмани. Затова реагирам на дечко си или на други, които говорят мюсулманите такива, мюсулманите инакви. И ни настроят срещу те. Еми добре, и да са роднини на Мохамед, какво от това, че ще отида да го видя това семейство? Обаче аз съм настроен против те. И не обърнах внимание. Място, където е живяло свято семейство. Сега, защо отидах аз? Какво беше се случило? Вижте Бог кого употребява. И не дейте се настройва срещу Той, срещу Оне, защото всички са в ръцете Му, когато иска да изпълни една молитва. Тодор Живко отива на приятелско посещение в Египет. Ануар Садат, президента на Египет, го води в Александрия на пристанището и му показва 7 мотокари, от които нито един не работи. Свалят го от кораба и не може да запали. Тодор Живко е много ядосан, обажда се на министъра на машиностроенето, той се обажда на нашия директор, първо на Балканкар, оттам директора на Балканкар се обажда на нашия директор. И директорите търсят човек, който да замине. И Бог нарежда сутринта да се срещне ви с техническия директор Христо Цонев и той веднага трябва да замине за Египет, защото е станал голем гаф. Ще ни избесат, вика тук. 7 мотокара са изпратени, нито един не може да запали. И какво става? Отивам аз, поправяме ги, много дефекти имаше. Всеки мотокар имаше по 15-20 дефекти. Не беха нито са пробани, нито са проверявани. Направо са ги куплирали, са ги качили на вагона и са ги пратили в Египет. И за тая работа има протокол за всяка машина и там пише мнението на сервизния техник. И с тази работа аз много се изпатих, защото писах в протокол при изпробването на машините и при експедицията е проявена груба немърливост, което е истина. Не може, има дадени часове, 2 часа, мотокара трябва да работи на место, да дига нагоре, да дига надолу, да пробва спирачките, 1 път, 2 пъти, 5 пъти, да пробва спирачките, да пробва завоите, да пробва задна скорост, предна скорост и така нататък. А ни,
Те не са пробвали, защото изобщо не са работили. Оправихме 7-те машини, качех се на самолета и се върнах. Нищо. Викат ме пак директорите, абе Виктор, докато аз съм там, Виктор си е вземал за нова година отпуската, той е 4 години сервизен техник, един мой колега Виктор се казваше, Димчо го познава, и отидахме, вика Виктор, не могат да го пуснат, не го пускат тия службите, защото на Виктор братовчетка му е отишла на екскурзия в Испания и останала там. И като е останала там, вече Виктор има връзки с човек, роднина в чужбина и му нема доверие да продължи да работи в Египет. Да продължи да работи в Египет и там нема човек. И директорите викат, заминаваш пак докато подготвим друг техник. И там си дах още 3 месеца. И през тия 3 месеца пак не се сетих да отида да видя това свято семейство къде е. Аз и мислих, че са родини на Мохамед. Но лека по лека разбрах, че в Египет и в Кайро има много християни. Има евангелски църкви, има православни църкви, има католически църкви, има методистка църква. И аз посетих някои от тия църкви, а един евангелски християнин ме кани от тях на гости на Цветница. 8 милиона християни, сега били 9, каза брат. 9 милиона християни живеят в Египет. А аз бех наежен и настроен срещу египтяни, защото воюват срещу моите приятели от Израел. А там има християни. И един ден трябваше да зареждаме нови батерии на електрокари и той е началника на сервиза, там беше, помня, че беше арменец, малко английски, аз малко английски, се разбрахме, когато арабите получават заплата, те не работят, цял ден пият кафета и оправят политиката на целия свят, говорят, величаят се до небесата и намери си занимание. В днешния ден, утре, ще зареждаме батерии. Вземах едно такси и викам, айде па да го видя това свято място. Отивам там, вземах едно такси, закараха ме в едно зелено място там, дървета като градина и една църква на коптите и много туристи с камери снимат, светкавици, но аз нищо не разбирах. Разглеждах, лезнах там, под земето, но си вземах една малка книжка, която започнах да си я превеждам в хотела, като се прибрах. И в тая малка книжка пише, интересно, как евреите са отишли в Израел за Йосиф, за Моисей, как се е родил Моисей, какви историите, нали? Там ги описва на късо и как пък по времето на завладяването на Йерусалим от Навуходоносор, голяма част от евреите са избегали в Египет и там са се заселили, защото там е имало евреи, които са се оженили за египтянки и те не са излезнали заедно с а са останали там. И са имали синагоги, и се обособили като еврейски общества. И там е идвали в точно на това място и пророк Еремия. И когато Бог казва на Йосиф, вземи детето и Мария и бягай в Египет, естествено е те да отидат при свои сънародници. И тук, в това място, в тая градина, в тая синагога, под синагогата подземието, Дева Мария, Йосиф и детето Исус се прекарали 3 месеца и половина, докато Йосиф не получава откровение. Вземи детето, защото тия, които търсиха живота му, измряха и се върни обратно. И аз разбрах, когато четех
тия места от тая брошура, си спомних как седех на кревата, как говореше баба Рада и аз казах, искам да видя едно место, където ти, Исусе, си го гледал с твоите очи. И извиках, благословен да е Господ, че отговори на молитвата ми. Благословен да си Господи, че чу гласа на молитвата ми и изпълни желанието на сърцето ми. Да видя едно место, където ти си го гледал. С твоите очи. На другия ден отидах там, в тая градина. Разхождах из градината. Тук Дева Мария носила бебето Исус. Той е гледал тия дървета, тогава ги е немало сега, нали, преди 2000 години. Но тая градина си стои. Тая църква, тая синагога си стои. Тя е там. Вечерта, всяка вечер имах такъв обичай. Трябва да си го поднова. Всяка вечер си четех по един псалом. Псалмите са молитви. Четех по един псалом, молех се и така. И отварям тая вечер да си прочета. Наред беше 27-ми псалом. И там е записано. Благословен да бъде Господ, че чу гласа на молитвата. И знаете ли какво стана? Веднага след тая история пристига заместник. Директора на Балкан, не на, да, на Балканкар, казва, не може да намериме заместник. Ти не отговаряш на условията, не си член на партията, не си женен. Обаче, ако ти кажеш, аз ще уреда да останеш тук, сервизен техник, защото се справи много бързо с тия 7 мотокара. Оправил си и други. Доволни са тук от тебе търговците. Ако кажеш да остане 4 години, аз ще ти уреда. И аз му казвам. Утре сутринта ще ви дам отговор. Аз си правя сметка да се помоля и да искам отговор от Господ. Не правя нищо без Господ да ми каже. Но нямаше Господ. Същите думи нямаше отговор от Господ. Същите условия ми поставиха в Сантьяго, в Чили. Остани за следващия самолет. Господи, да остана. Господ ми отговори. Веднага се върни в България. Веднага се връща и в България. Следващия самолет катастрофира в океана и всички пътници и екипажи са гине. Следващия самолет на Air France. Сега нямаше отговор. Сутрита отивам търговското и той е пита. Измисли ли отговор? Измисли го. Кажи, ако ме върнете в България, благодаря ви. Ако ме оставите, пак ви благодаря. Абе, ти чуваш ли се, какво говориш? Абе, на мен ми развалиха телефона да ми звънат втори, трети братовчеди, да им уреда нещо, да заминат на работа. Аз съм дошъл директора на Балкан Карт да те питам, искаш ли да останеш в Египет? Ако ме върнете, благодаря. Ако ме оставите, пак благодаря. Викам, това ми е отговор. Вечерта, вечера в един ресторант, идва два мъже, може да седнем на твоята маса. Викам, тя не е моя, тя е на... Много пъти са ми задавали това въпрос, моля да седна на вашата маса. Викам, тя не е моя, бе хора, тя не е ресторанта, е маса. А не, не, при тебе, е, при мене може. Запознай се, Георги Калоянов, аз съм заместник посланника, заместник на посланника в Египет. Цел ден в посолството и търговското се коментира твоя отговор. Се коментира твоя отговор. Защото те там са се наредили всичките, имат някои човек и са ги уредили да отидат в чужбина. А аз викам, ако ме върнете в България, благодаря. Ама викам, знаете ли къде е агенцията на Air France? Е, там пред една прека. Влезте и питайте през месец ноември 96-та година дали имало за катастрофа с техен самолет. Как пътниците и екипажа са загинали в океана. Посланника ме попита, ако кажеш, оставам ти за следващия полет. И ако бех казал, оставам за следващия полет, сега нямаше да говорите с мене. Рибите отдавна да са ми изяли. Ама вярно ли това? Вярно е, бе хора. Вярно е. Затова
Какво исках да ви кажа с този опит? И ме върнаха в България. Нали, естествено. Защо казах тия думи? Защото той щеше да каже. Да, ама ти не си член на партията. Давай сега, тук, да те уредиме да стане член на партията. Освен това, ще ти запознаваме с едно много хубаво, добро момиче, което предварително е служителка на държавна сигурност. Ще те оженим и ще уредим и един и другия въпрос и оставаш. Няма проблеми. Аз им знам номерата и затова им казвам, върнете ми. И така ме върнаха. И сега, брати и сестри, ако имате такива случаи, когато сте се помолили тайно на Господ и Господ отговори на молитви, прославете Господа. Аз го прославям, защото мене грешника употреби. Сега на стара Мариана може да ви слуша, на брат или жена му, нейния баща. Ти ли бе, ти си писал на една книга, че Тодор Живков Господ го да използвал да те прати, вика в Египет. Ами използва го. Това не е лъжа. Това е истина. Бог използва Тодор Живков, Ануар Садат, директора на Балканка, директора на 6 степте, да изпълни едно мое желание. Да отида да видя едно място, където Исус го е гледал. Го е гледал с очите си. И затова, сега, когато раздадеме, ние ще се молиме и раздаваме тия неща, с които Бог да благослови тия, които ги подаряват. Също ви моля, когато взимате тия бележки, не се притеснявайте ви, прочетете ги, те са за наше насърчение. Те са за ваше насърчение, за наше насърчение. Цялото слово е Бог вдъхновен. Ама падна ми се, нема какво да ти се пада. Прочети го, не се притеснявай. Дори да е и много, така да кажа, изобличител. Защото то ще бъде изобличително за мен, ама и за вас. Така че не се притеснявайте. И така, ако имате проблем, молете се. Нема нужда да сте, нали, това специално положение, както ви учат, така трябва да застанеш, па така да застанеш. Тайно в сърцето си кажи, а той Господ какво прави? Най-мислите ли? Той знае. И какво още знае? Непроизносимите стенари. О, и Бог го знае. Защо ви кажа? Той го знае. Господи, моля ти се, и цари главата ми, и цари ме, помилвай ме. Имате много поздрави от брат Саша от Горна Оряховица. Не могат да дойдат, защото неговата съпруга е била на химиотерапия. И след химиотерапията знаете, че става човека го понася тежко. Но е по-добре. Надяваме се, че ще бъде и царена, за слава Божия. Ще се молим сега за нуждите на Божия народ. Тук има и други бележки. После ще ставаме, да, ако има някой да каже, да свидетелства нещо. А сега бележките са следните. Да се молим за Божия план за Израел и България и срещу насилствената вакцинация. Аз мисля, че не е насилствена. Има ли насилствена? Има. Ема мен никой не ме е насилва да се... Ако искам... Ама те поставят така условията. Ако не си, не можеш да те приемем на работа. Ема... Ще страдаме. Нема да ни приемат на работа. Те нас ни подготвят сега. Дали ще дойде време, когато дай си ручичката, да ти ударим печата, за да можеш да ходиш на работа. Дали? Дали, дай си тук да ти ударим началото печата, да можеш да ходиш на работа. Но аз не го вярвам, че това е печата на антихрист. И изобщо не го вярвам. Това е, за да можеш да ходиш на работа и за да не разнасяш заразата на други човеци. И аз ви казвам това, което аз сънувах още в началото 19-та година.
че съдат двама души, които не са искали да си слагат маските и са били болни и са заразили други човеци и тия двамата ги съдат като виновници за разболяването на други човеци. Защото не са искали да си сложат маските, а са били носители на тая зараза. И ги съдат. И Господ, нали, ни каза чрез съдята, предупреди хората. Тия, които умишлено не искат да си слагат маските и не искат да се предпазват, ще бъдат съдени като такива, които са предизвикали някои хора да се разболеят и са ги послушали тех. И затова аз виждате, че съм без маска, защото се обадиха сестри и казват с маската не те разбирам. И затова съм се качил тук, да съм по-далече. Но там като излеза си слагам маска. Там си слагам маска. И затова не мога да кажа също това, че е работа на този вирус е изфабрикуван от антихристите, да ме чуе Дечко Свиленов, говори фантазии, или го произвели антихристите, нали, и насилва и хората. Не е верно това. Не може антихристите да произведат никакъв вирус. Защо? Защото ние се молиме редовно с символа на вярата. Вярвам в един Бог Отец, Творец на всичко, видимо и невидимо. Творец на дяволи, на ангели, на бесове, на демони, на сатанисти. Той е Творец. Той е Творец и на вируса. А къде се употребява вируса вече, това си е отделна работа. А това, че в това писмо пишеше да се молиме, че има хора, които употребяват вирусни заболявания, употребяват изотопи, употребяват химически отрови, за да троват християни, да троват евреи, да убиват евреи, това вече е отделен въпрос. Те ще си отговарят и убийци. Те знаят кой елемент представлява отрова. Те много добре знаят и на мен ми беха приготвили солна киселина. Те знаят, че като пина солната киселина, заминава. Те знаят, че имаше един монах, забравих му името, беше от Перник. Знаете ли какъв монах беше той? Всяка вечер отидахме му на гости. Той каза, братя, в 6 часа имам правило. В 5 часа аз трябва да се избаням, да се измия, да се облеча в чисто нови дрехи и да застана на молитва пред Бога. В 6 часа имам вечерно правило. И този човек бил се самоубил, като изпил сода каустик. Аз не го вярвам. Служили са му в храната сода каустик и са го унищожили. Горко им! Горко им! Но да се молиме Господ да защити Израел е блокиран. Като не могат с арабите, се опитват по друг начин. За Божия план, за Израел да се изпълни и за България. И за България. Обаче Господ ми е говорил на мене, че ако българите не се покаят, ще престане България да съществува. Ще престане и вие виждате, че българите намаляват, намаляват, намаляват. Е, едни бягат в чужбина. И тогава аз се молих и казах, Господи, ама има българи, които са християни, които изпълняват Твоята воля. И те ли ще бъдат пометени? Не. Българите ще си образуват нова България на територията на американския континент. И сега ние чуваме, че в Чикаго има 350 000 християни. Такива българи. 350. Некъде към Сакраменто, къде беше има цели, има град София, има градове с български имена. И там живеят само българи. И какво трябва да направим? Да проповядваме на българите да се покаят. Покайте се, братя българи!
Покайте се! Покайте се! Продължаваме да... Брати и сестри, подкрепете ме в молитва пред Бога. Имам силна кашлица и за брат Тодор Патриков. Той също има проблем. Брат Патриков има проблем и затова не е между нас. Брати и сестри, моля, помолете се на Господа да изцери синовете ми Петър и Огнян, също и сестра Серафима. Благодаря ви, сестра Мария. Та не е тая Серафима, дето е в някакъв манастир, тук до София. Да, точно. Дето иска някой да... Да, тя е. Огняновския манастир. Да. Има ли некоя сестра, която няма къде да живее, като Светла или некоя друга, да отиде там при нея да й помага в Огнян, защото е сама. Сега зимата, представете, и сам човек. Той мисля, че Патриков е ходил, но казва, че тя предпочита да има там мъж, който да бъде като пазач да я пази, защото се страхува. Брати и сестри, имам усложнение след прекаран COVID с излив в белия дроб. Моля ви за вашата застъпническа молитва, като и аз се моля за всички вас. Бог да ви пази от всяко зло. Вярвам и очаквам новият ми бял дроб, който Бог ми е обещал в тази църква. Сестра Таня Рабровянска, Бог да бъде на всички вас. Получило се е излив в белия дроб. Почти всички, които са минали това COVID, се оплакват с различни усложнения. Болки в краката, болки в колената, в стъпалата и така нататък. Това са бележките. Редно е сега ние да направим едно отричане. Нали сте съгласни? Да. Тогава да се молим. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божият Син. Че Ти си Божият Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители. Аз обичам и почитам моите родители. И техните родители. И техните родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконията. От беззаконията. От пороците. От пороците. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, моля Те, унищожи това проклятие. Моля Те, унищожи това проклятие. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото Ти като увисна на дървото на кръста, защото Ти като увисна на дървото на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен си изговорени клетви, ако срещу мен си изговорени клетви, заклевания, заклевания, проклятия, проклятия, магиосничество, магиосничество и други сатанински дела, и други сатанински дела,
Унищожи ги, Господи! Унищожи ги, Господи! Разруши ги! Разруши ги! Направи ги нищожни! Направи ги нищожни! Защото е писано за теб! Защото е писано за теб! Като дойде Син Божий, като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, дойди, дойди и разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моята църква. И разруши делата на дявола в моята църква. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И през вечността. И през вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И с твоите свети. Затова те приемам. Затова те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Освободител. За мой личен Освободител. За мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест и от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ми приемаш, Господи. Благодаря ти, че ми приемаш, Господи. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин. Сега ще се молим. Господи, слава да бъде на името ти. Благодарим ти, че ни подаряваш и днешния ден, и тая нова 2022 година. Амин. Господи, молим ти тя да бъде благословена. Амин. Тя да бъде мирна. Амин. Тя да бъде за здраве и изцеление на мнозина болни. Амин. И ние те молиме, Господи, сега за Божия план за Израел да се изпълни. Това, което е писано в пророците, всичко да се изпълни. Амин. Твоя народ да бъде опазен. Амин. И всичките му врагове да се разпръснат. Амин. Молим ти и за България да бъде опазена. Амин. И всичките планове на враговете и да се разпръснат и да бъдат унищожени. Амин. Молим ти също така и за насилствената вакцинация. Господи, не допускай да насилват хората да ги вакцинират. Амин. А дай им свободна воля. Амин. И ние знаем, че не ваксината ще ме опази мен, на ти ще ме опазиш, Господи. Амин. И затова сега те моля да парализираш всеки вирусен демон, Амин. Който е поразил наша сестра или наш брат, Амин. Да напусне телата им, Амин. Да напусне белия дроб, Амин. Да напусне Татяна, Амин. Рабровянска, да напусне белия дроб. Амин. Душе, болести, нечист дух на коронавирус, напусни белия дроб на сестра Татяна. Амин. Напусни тялото й. Амин. Отивай там, където Бог ти определил място и не се връщай. Амин. Не се връщай повече. Душе, болести, нечист. Господи, молиме ти също така. Благослови Петър и Огнян. Помилвай ги. Смили се и над Серафима, монахина, Господи, самотна е. Смили се над нея, промисли да отиде некоя сестра или некой човек, който има нужда, да живее при нея, да я пази и да й помага. Молиме те за тази сестра,
която има кашница, освободи я от тази кашница. Амин. Молиме ти за брат Тодор Патриков и цари го и него, амин, ако има кашница или други, каквито и проблеми да има здравословни и цари го, амин, и да не са здравословни. Молиме ти и цари го и помилвай го. Амин. И сега те молиме, Душе Святи, дойди между нас. Амин. Изпълни ни с присъствието си. Амин. Изпълни ни с силата си. Амин. Изпълни брат Джорди и цари ръката и крака му. Амин. И цари пети, и цари краката и окото й. Амин. И цари брат Гердин и дай му съвършено здраве и царени. Амин. Молиме ти, смени се на брат Димитър и чуй молитвата му за вероучение в България. Амин. Нека тия наши управници да проумеят. Ако искат да има България, трябва да има вероучение. Амин. Моля те, Господи, за сестра Мария съвършено и царени. Амин. Молиме ти за сестра Йоана пълно и съвършено и царени. Амин. Молиме ти, Господи, за сестра Теменушка, пълно и съвършено и царение за брат Панчо. Молиме ти и цари краката му. Амин. Молиме ти за брат Димчо и неговото семейство и цари съвършено краката му и цари го и опази го от атаките на магиосническите духове. Амин. Молиме те всички магиоснически духове, които се отправят към брата и сестри в това събрание. Отче святи и праведни, заповядай на Твоите ангели да ги върнат обратно. Амин. Върху главите на магиосниците. Амин. И предайте лата им на умаломощаване, за да се покаят. Амин. Защото е писано, че страшно очаква магиосниците, ги очаква вечния огън. Докарай ги до покаяние. Амин. Молиме те, опази църквите в България от това, което е в Америка. Във всяка църква има пратени магиосници и сатанисти, които пречат. Ние те молиме, ако има такива, по българските, евангелски, православни, католически църкви, парализирай дейността на магиосниците. Амин. Парализирай дейността им, Господи. Амин. И те да се покаят. И да станат големо събрание, да изповядат, че са били сатанисти, магиосници, клеветници. Молиме те, Господи, за Мартин и цари го съвършено. Амин. Ето, омагиосали са го в Америка и го връщат болен. Молиме те, Господи, и за други наши брати и сестри, които заминаха за Америка, оттам се връщат болни. И цари ги, и помилвай ги, и спаси ги. Господи, сега те молиме, действай със силата на Святия Дух върху нас. Душе святи, и царявай, премахвай главоболия. Амин. И царявай очи. Амин. И царявай уши. Амин. И царявай гърла. Амин. Премахвай хреми. Амин. Премахвай кашлици. Амин. Премахвай болки в костите и ставите. Амин. И царявай бъбреци. Амин. И царявай бели дробове. Амин. И царявай сърца. Амин. И царявай черни дробове. Амин. И царявай жлъчки. Амин. И царявай далаци. Амин. И царявай стомаси. Амин. И царявай панкреаси. Амин. И царявай черва. Амин. И царявай генитали. Амин. И царявай от диабет и други болести. Амин. И царявай психични отклонения. Амин. И царявай, Господи, кости, стави, амин, жили, мускули, кожи, кожни заболявания. Господи, и царявай народа Твой да бъде здрав и силен. Амин. И никакви COVID, никакви зарази, паразити да не се докосват до тях. Амин. Защото Ти си огън пояжда за всички тия болести. Амин. Моля Те, избави страната ни от тоя COVID-19. Амин. И нека нов се задава, не го знам името му, да не се докосне до България. Амин. Спаси страната ни, благослови управниците, най-мъдрост, разбиране, знание. Как да се борят с тия бедствия, които идват върху целия свят. Молиме те за нашите брата и сестри по целия свят, амин, които ни слушат. Там, където са,
когато тайно сърцата си извикат към Тебе, побързай, Господи, отговори на молитвите им, разреши проблемите им. Амин. Слава да бъде на името Ти. Амин. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син, Отче Святи и Праведни, Ти е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, кой си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството, и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. Има един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несъвърен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се заплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край, и Духа Святаго, Господа, живоотворящия, който Отца изхожда, когото се поклоняваме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот Амин. Издигам тези дрехи пред Тебе да бъдат осветени. Освети ги с Твоето присъствие. Амин. Господи, ние често усещаме Твоето присъствие върху нас, като топлина или като някакъв електрически ток, и сме уверени, че това е Твоето присъствие. Амин. Нека този ток и тая топлина мине през тези дрехи. Амин. Да бъдат осветени, очистени. Амин. И когато бъдат поставени върху телата на болните, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове. Амин. И да отидат там, където Ти си им определил място. Амин. Болестни духове, в името на Отца, Сина и Святия Дух, напуснете телата на болните. Амин. Напуснете душите. Амин. Напуснете духовете. Амин. Напуснете домовете. Амин. И отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. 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 Сега, ако има видение, откровение, казвайте, докато братята казват видението, откровенията, брат Георги, тук ли си? И още един. Раздайте тия на всеки човек по едно парченце, после като мине Господната, раздавайте ги. Кажа взе три изречения от молитва. Едно духовно. Да, брат, кажи за изречението. Господи, благодарим Те, че Ти месец декември по молитвите ни, Господи, и направи така, че да няма много минуто и температури. За тези, които не са правилно съпълнение, зрички, а не сиромаси, не мотилиши, които няма пътително съпълнение. Моля Те, пази ни в остатъка от зимата, Господи. Дай като нашата природа, Господи, ще ни става условия така, че тези, които са без отопление, с малко отопление, да не страдаме, Боже. Моля Те също така,
по милост Господи, не заслужаваме. Подари подходящи климатични условия да има хляб и жито за зеленчуци, плодове за сиромасите, богати по Бога и се внесат. Молим те, Боже, подари покаяне на народа. Мири си на България и Господи. Амин. Сестра Таня. Сестра Таня. Да. Ти знаеш, че оранжери сега ги правят едни такива полукръг. Виждам така отдалече една така като оранжери, ама не е приготвено още, не е затворено. Отпред трябва да се сложи там врати и това. Отдалече виждам така конструкция. Ами работите, обработва да я Господ, обработва я. Сестра Таня още малко има за това. Доправили. И когато за дрехите каза Господи, дай е там ток, топлина, дойде та топлина. И върху тебе за да. И върху тия, които... Ами, да, такова се изпълни. Казвай, Панчо. За насилствените планове на градовете за България, виждам един широк площад и по него върви военна техника. Има вероятност България да се защити, ако наистина има такова. Макар че говорят, че войската е малко, че техниката е малко, че е стара техниката. Има хора, които се молят за България и тя ще бъде защитена. За спомена различни видове болести два пъти. Единия път виждам мъж, който седи на стол и отпред него има маса, на която има пишеща машина и той записва. Явно записва болести. Другия път беше болестите се излиза записаното на един екран. Явно съдържанието влиза в компютър. Значи болестите са регистрирани. Въпросът е, ще трябва явно време да се изтерят. Може и другото означава, че тя, аз ви казах, че два пъти ви правих там. Как се казва това? Луса. Тест, PCR тест. И двата пъти беше отрицателно. И въпреки това ми записаха, че съм болен от коронавируса. Не може, вика ти да лети. Как си се излекувал? Беше ли в болница? Викам, не съм в болница. Е, как си излекувал? Обадих се на моята лекарка, личната, и тя ми каза какво да си купа и да пия. И по телефона си излекувал. Така ли? Ми викам по телефона. И съм излизал от дома. Обаче ми записаха, че съм пропълнител с коронавирус. Лъжи. Е, какво да правя аз сега? Не мога да им заповядам. Те имат власт. Записаха ме. И ти, вика, си го прекарал на крака, вика, си го прекарал. Еми, там съм го прекарал, слава на Бога. Но те отчитат некви... Нали знаете, толкова сте разболели, толкова загинали, толкова умрели, за да може да получават сигурно там европейските пари. Делат пари, делат парите, раздават парите и с тия пари много лекари ще се събудат в ада. Много лекари ще се събудат в ада с тия пари. Казвай, преди 30 години отивах да си мена очилата, закаран. О, ти трябва да ти направим операция. Ти имаш и на двете очи, вика, имаш пердета. Какви пердета бе? Аз чета без очила, какви пердета. Не, вика, трябва да оперирам. И ако бе си съгласил, щеха да си ме оперират. И щеха да си вземат паричките от касата и там, къде им дават. Еми, това какво е? Има много операции, които не са направени, а са взети парите. А има и такива, дето не са. Ама горко им, защото Господ ще им дири сметка за този народ.
Как го ликуват тоя народ? Как го ликуват? Как го ликуват? Аз съм сигурен, че отровиха Леля ми. Той я познаваше Леля. Дойде една сестра и казва, ами Боже, Боже, на старите хора ме карат по половин ампула да им ударят тези инжекции, а сега на тая възрастна жена ме кара доктора да им ударят две ампули наведнъж. И аз викам, Лелю, чули? Лелю, чуваш ли? Остави, аз имам доверие на лекарите. Удариха инжекцията, аз отидах на църква и усетих църквата, че тупна нещо сърцето ми, излезнах от църква, отидах, комшиите викат, баба Ана, не е добре нещо, викам, разбрах. Както си е седала след инжекцията, топ, инфаркт и довижда. На баща ми, колко години си? 77. Ооо, 77, браво, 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 браво. Професор Константинов. Право, браво. Е, сега ще те изцелим. 15 облъчване, е някакви облъчване, като го преснаха и баща ми си замина. Оправиха го. Браво, браво. Браво, затова им сега не имам доверие. Затова като ми кажат някой, ела тук сега да се оперираш, оставете ме на мир. Каза Илта. За Мартин, ако желая да се изцери, трябва да повярва. Той е повярвал. Вярва, но не се е кръстил. Нема да стане. Разберете ме. Чуйте ме, баптисти. Пращате децата си в ада. Не се заблуждавайте с тая теория. Християнина ражда християни. Това е лъжа. Това е лъжа. Синовете на Илии. Благословени ли беха? Не. Благословени ли беха? Не. Заради тях Бог наказа цялото потомство на Илии. Цялото потомство на Илии ще умира в средна възраст. И сега ние сме свидетели. Бащата пастир. Бащата дяко. Не е кръстил сина му на 30 години. Той не го е кръстил. Защо бе? Той трябва да бъде спасен, за да се кръсти. Защо? И аз съм свидетел. Тия момченца, когато се молеха и беха 15-16 годишни, 10 годишни, те беха като ангелчета. Ма те беха като ангелчета се моляме. Кръстете ги тия деца, бе. Пастирите казват, не може. Защо не може? Защото има решение. 1954 година на Централния комитет на КПСС да не се кръщават деца. На следващата 1955 година има постановление на Централния комитет на БКП да не се кръщават деца. Да не се кръщават. Обаче искам да ме чуете. На Вселенски събор, 6-ти Вселенски събор, правило 124, гласи: проклет, който проповядва да не се кръщават деца. Чуйте ме, пастири. Проклет, който проповядва да не се кръщават деца. Записано е, вижте го там, правило 124. И ние виждаме, ето го Мартин резултата. Дядо му пастир, баща му дякон. Той не е кръстен. На 39 години. И сега иска Господ да го изцели. Викам, нема да те изцели. Ти не си в завет с Бога. Ама нали баща ми е вярваш, върли дядо ми беше пастир. А какво като е пастир дядо? Какво като е пастир? Ти не си в завет с Бог? Какво стана с Моисей, когато отиваше за Египет? Излезна пред него ангел Господин, щеше да го унищожи. Защо? Защото сина му не беше образа. Сина му не беше образа. Разберете ме, моля ми се, кръщавайте децата си и не се съобразайте с тези лъжи учители. Това е решение на КПСС и на БКП, да не се кръщават деца и са го наложили на баптистските пастири. Преди това баптистските пастири, всички евангелски пастири са кръщавали деца. Конгрешаните продължават да кръщават деца. Методистите продължават да кръщават деца. Баптистите им се подиграли. И руснаците ги нарекли дете кръстници. И понеже им се подиграва и да не ги наричат дете кръстници, те спрели да кръщават децата. Но явно са се покорили на
решението на Централния комитет на БКП от 1955 година, 24 декември. Решението е от 24 декември, намерете го в интернет и ще видите какво пише там. Да се извика патриарха при другаря Антон Югов и Вълко Червенко и да нареди на свещениците, на пастирите да не кръщават деца. Да не кръщават, нареждане на Централния комитет на партия. И много хора ще се хапят, като видят децата си в ада. Пастири, които не са кръстили децата си. И те се съблуждават, и те го проповядват. Християнина раждал християни. Християнина ражда християни. Той ражда християни, ако влезат в завет с Бога. Но ако са врагове на Бога, Бог не се церемони. Спомнете си за брата на Мойсей, Арон. Какво му каза Бог? От твоето потомство няма да престане човек да служи, да бъде свещеник на Бога. И какво стана неговото потомство? Двамата му синове отидоха и донесаха чужд огън. Какво е това чужд огън? Чуждо учение. Чуждо учение. И какво стана? Падна огън от небето и ги изгори. И Бог каза, кажи там на братовчедите му да ги погребат. Да ги погребат. Бог не се церемони. Бог е ревностен за словото си. Моля ви се, говорете на роднини, на близки. Кръстени си, не съм. Кръщавай се. Кръщавай се, докато е време. Кръщавайте децата си. Когато пораснат, те вече не са съгласни. Те не искат да се кръщат. Казвай, пан Чопор. За дрехите видях, че се разлетя ято черни птици. От дрехите са се разпръснали черните птици върху тия по-са черните птици, болесни духове, които ще се разпръснат и ще избягат, когато тия дрехи бъдат поставени с вяра. И тия, които ги приемат, с вяра ги приемат. И тогава Господ действа. И когато брат Христос се моли за подходящи условия за бедните хора, виждам един комбайн да жене нива. Ами, да даде Господ добър урожай. Да има добър урожай не само на нивите, на житото и на царовиците, но и урожай в България, в църквата. Да има нови души да се спасяват, защото Господ допуска и глад, допуска и мраз, допуска и наводнение, за да може хората да се опомнат и да се спасяват. Ние обаче ще се молиме Бог да покаже милост към нас, да покаже милост над селяните, на тия, които работят, на тия, които се трудят. Нали, виждам какво става специално долу към Арци. Той, който работи, който сипал дравата, другите го кълнат. Тия, дето ги мързи, цял ден чистат в кафенето, кълнат оня, дето работи. Ема, нема да ги благослови тия, дето са в кафенето. Нема да става. Кажи, брат. Има едно предаване, което показва, по селата се връщат много млади хора и започват да се занимават с земеделие и скотовъдство и печелят добре. А полето пусне. Събрали са пари, купуват и къща, организират производство и има нужда от лична продукция. Някой брат, ти ги свърли вънка, кажи там на Маре, къде да ги свърла тия? Да не пречат тук, празни. Добре, и свърли. Когато ти кушната говориш за тия случаи, за лъжи, за такива нечестиви доктори, лекари, дето са морали, елят и тапко три, и които сега дават само кои са починени от хората. Така ли ти, които умират всичките в България и колко процента са от това? Това е правда. И чувам, молете се срещу неправдата. Молете се срещу неправдата в Министерство на здравеопазването. Има чудесни лекари, Бог да ги благослови.
родени за лекари, благословени лекари, но има и много, които са станали лекари, за да трупат пари. За да трупат пари. И аз познавам такива лекари, които закъсаха и сега са на болнични легла, умират, защото са грабили и са правили операции, дето не трябва. Господа им е на помощ. И за тех ми е жал. За тех ми е жал. И си мисля, с нощ съм се размислил за тия, дето са ми правили номера, където са ме клепали там, по държавна сигурност, където са ме заплашвали, че ще ме ликвидират, че лесно мога да се справя с враговете на партията. Много лесно се справили с враговете на партията. Че ще ме пратят 7 години за това. Господи, не искам да ги видя в ада, а искам да ги видя при Тебе, спасени, покаяни, и да извикат милост, Господи, да извикат, защото ако не извикат, съжалявам, знаят къде ще се събудят. Добре, минаваме към втората част. Знаете, нали, защо сме се събрали. Раз Христо да се помолиш. Господи Исусе, Ти си Сине Божи. Благодарим Ти, Боже, че си събрал този роден ден. Да участваме в Твоята трапеза. Господи, не си какво сме Ти свършили. Пак и пак Ти молим, Боже. И заради Твоето достоинство, Боже, могли да участваме съобразно Твоето благо воля. Благодарим Ти, Господи, че Ти си цар на царите, Господ на господарите, има всяка власт на небето и земята. Алелуя! Амин! Благодарим Ти, Господи, че Ти си алфа и омега, началото и краят, първият и последният. Живееш до вечно веко, имаш ключовете на смъртта и ада. Алелуя! Благодарим Ти, Господи, че всеки, който вярва в Тебе, ако и да умре, ще оживее. И никой, който е жив и вярва в Тебе, няма да умре до века. Алелуя! Благодарим Ти, Господи, че Ти си алфа и омега. Благодарим Ти, Господи, че Ти си пътят, истината, живота. Благодарим Ти, Господи, че Ти си единствената на врата на спасението, който влезе през Тебе и ще влиза, и ще излиза, и паша ще намира. Благодарим Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че Ти понесе греховете ни на дървото, така че като сме умрели за греховете, да живеем за правдата, чиято рана ни се изцелихме. Господи, моляме Те също така, Ти си казал, повярвай, Господ Исус Христос, ще се спасиш Ти и дома Ти. Амин. Ние сме, повярвайте, Господи. Спаси и нас, спаси и домовете ни, Боже. Помилост, Господи, помилост. Амин. По пророците е писано, и ще бъдат всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мене. Това не значи, че Отец е видял друг някой, освен онзи, който е от Бога. Той именно е видял Отца. Истина, истина ви казвам. Който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Бащите ми ядоха манна в пустинята и умряха. А хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живия хляб, слязал от небето. Който яде от този хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите се запрепираха помежду си, думайки, как може Той да ни даде плътта си да ядем. А Исус им рече, истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта Му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен. И аз ще го възкреся в последния ден, защото плътта ми наистина храна и кръвта ми наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мен и аз в него. Както мене е пратил живия Отец и аз живея чрез Отца, тъй който мене яде, ще живее чрез мене. Този е хлябът слязъл от небето. Не както бащите ви ядоха маната и умряха. Който яде от този хляб, ще живее навеки. Това говори Исус в синагогата, когато получаваше в Капернаум. Който яде моята плът. И сега нека ние да помислиме,
Сядай, брат. Господ Исус Христос може ли да лъже? Не. Не може. Не може. Има един такъв случай, когато един монах, когато се причистявал, казал ви, как ще ям това е хлеб? Каква плът, бе? Това не е плътта на Исус. И тогава усетил, когато взима това парченце хляб, че тъвче месо. И се ужасил. Да. И затова Господ е наредил така. Но ние вярваме, че Той е творец на всичко видимо и невидимо. Той е сътворил житото, Той е сътворил хляба, Той е сътворил кръвта, Той е сътворил. И сега гледах едно свидетелство по телевизията за възкресението на мъртва жена в Африка, където пастир обяснява, че е призовал кръвта на Исус. Кръвта на Исус да дойде върху тая жена. Кръвта на Исус да дойде върху тая жена. И тая жена е оживяла. Амин. Е, как дойде кръвта на Исус? Тия хора видяха ли кръвта на Исус? Видяха ли нещо? Така призоваваме кръвта на Исус върху това вино. Призоваваме Неговия дух върху този хляб. И Той го освещава. И когато 50-те се кръщават със Святия Дух, викат и Божия църква, всички харизматици викат кръвта на Исус. Еми те пият ли от нея? Къде е? И тя изпълва вселената, тая кръв. Бог гледа на нея. Бог гледа на тялото му, което е жертвата, дадена за греховете на целия свят. И затова оня, който не яде кръвта, не яде тялото на Исус, не пие кръвта на Исус, няма дял с него. Няма и много хора, за съжаление, ще се измамят, ще се излъжат. Ще се излъжат, когато кажат, Господи, ама нашите пастири казаха, че няма такова нещо, че това са символи. Вашите пастири, защо ги слушате тях? Защо не послушахте мен? Защо не послушахте мен? Както тогава учениците му казаха тежко, 70-те му ученици, тежка е тая дума, кой може да я изпълни, да ядем плътта и да пием кръвта му, и го напуснаха, така и днес и в много християни, които им е по-лесно да приемат символите. Изчитат, че с тия символи, нали, е все едно, но не е все едно, братици. Не е все едно, аз съм абсолютно сигурен. Не е все едно дали взимаш символ или взимаш кръвта на Исус. Не е все едно, можеш ли да се молиш? Символа на кръвта на Исус да ме очисти от всеки грах. Може ли така да се молиш? Не. Символите на Исус да ме очистят. Има ли така дума в Библията символ? Откъде ги измисли? Но да поговорим и сега за това, което се слуши с нашия Господ Исус. Вечерта, когато беше предаден, Исус взеха. Какво се случи? Той излезна в градината и там се молеше и казваше, Отче, ако е възможно да ме отмине тая чаша, но не моята воля, а Твоята воля да бъде. Той знаеше какво го очаква. Той знаеше, че ще го бият. Той знаеше, че ще забият пиролите в ръцете и в краката му. Знаеше, че ще промушат с копието ребрата му. И въпреки той стоеше, защото знаеше, че брат Христо, брат Панчо, брат Георги и другия, брат сестрата Вирушка и че Петър Велев трябва да бъдат спасени, иначе ги очаква огненото езеро. Иначе ги очаква огненото езеро. И затова ние не трябва да даваме тремка на очите си,
за нашите близки, за вашите деца, за вашите внуци. Викайте към Бога, викайте към Бога, каквото и да се случва. Милост, Господи, милост за мъжа ми, милост за жена ми, милост за дъщеря ми, милост за сина ми, милост, милост за баща ми и за майка ми, милост, Господи, защото ще бъде страшна трагедия. Сега слушах един пастир да казва, не се притеснявайте, брати и сестри, в небето ние ще бъдем само християни, Бог ще изтри от паметта ни спомените за родители, за деца, за внуци. Бог ще изтри и ние там ще пеем и ще ставим Бог и ще изтри. Така ли ще бъде? Не. Лъжа. Как ще изтрием, човек? Как ще изтрием? Как ще изтрием от паметта на една майка, че детето е в ада? Как ще стане това? И затова викайте, молете се, просете и вярвайте, че Бог е милостив. Той ще ги прекара през огън, но ще ги докара и те ще викнат крайна сметка. Може да не повярват дори докато вие сте живи, но вашите молитви стоят там пред Бога. Те стоят, познавам едно семейство от Баптистката църква. Жена му и дъщерите му не вярваха. Той брат се е молил 30 години. 30 години. И накрая тая жена се покая и дъщерите й се покаяха. И станаха такива ревности за Господа християнки след 30 години. Когато се кръщаваше сина на Иван Бабулев, той дойде при мене и се разплака. Брат Петре, защо? Защо не повярвах, докато беше жив баща ми, бе? Защо не повярвах, бе? Иван Бабулев побикаля цяла България и разказва как се явил Исус пред него, как е повярвал, сина му не иска да вярва. Не може, е на сила не може. Бабулев си отида и тогава сина му повярва. Разбирате ли ми какво ви говоря? Молете се и вярвайте, че вашите молитви не са напразни, те стоят там. Исус се молеше и под там остана на капки кръв. Ето я кръвта. А как може, бе, братя, които проповядвате за символите? Вие можете ли подта на един човек да я направите на кръв? Не може. Можете ли? Не. Ма не могат. Ама стана ли подта на Исус на кръв? Стана. Е, щом подта на Исус може да стане на кръв? Защо виното да не може да стане? Защо да не може да стане? Може. И така, ако има някой, който си съмнява, да знае, че пие кръвта на Исус, да знае, че яде. По Торинската плащаница са изброили около 90 удара с камшик. Има спорове дали това е плащаницата, с която е бил убит Исус, но аз вярвам, че това е плащаница. Да. Това е плащаницата, защото са взимали от плащаницата, от кръвта. Сега нали, науката е напреднала и изследват кръвта и доказват, че това е кръв на човек, в който има елементи от женска кръв, от женска кръв, но не от, от мъжки елементи. Това е човек, който е бил роден без намеса на, мъжки наследствени, как се казва там, не знам. Нали? Но доказват го хората и аз вярвам, че това е плащаница, с която е бил убит нашия Господ и Спасител. Представате ли си 90 удара с камши, разглобило му се е тялото, заковани да висат на кръста. Тук ме отдраска моя котарак, си заби ноката, и така ме заболя и си казвам, едно нокътче, а толкова ме боли, викам, Господи, апирома,
А тук перона, колко ли те е болело заради мене, заради моите грехове, заради моите беззакони и неправди. Си търпял там. Си търпял. Да се разглоби на кръста, както казва там цар Давид в псалмите, разглобиха се костите му. Разглобиха се костите му. И всичко това е търпя за мен и за теб. И затова да изпитва човек себе си дали е във вярата. Дали е във вярата. Дали идваме да взимаме хляба и виното, за да бъдем само и церени. Или идваме, за да станем съпричастници. И аз слушах една проповед, в която брата пастир казва, това не е причастие. Това не е причастие. Вижте какво казва апостол Павел. Чашата на благословението, което благославяме, не е ли общение с кръвта Христова? Не е с символ, а с кръвта Христова. Хлябът, който ломим, не е ли общение с тялото Христово? Защото един хляб, едно тяло сме ние, многото, понеже всички се причестяваме от един хляб. Как смее този пастир да говори, че това не е причастие? Причестяваме от един хляб. И когато ядаха Исус, взе хляб и като благослови, преломи го и раздавайки на учениците каза, вземете яще, това е моето тяло. И като взе чашата и благодари, даде им и рече, пийте от нея всички. Това казва Господ, това ще направим сега и ние. Брат Кирчо и брат Христо, заповядайте. Молете се всеки в себе си, в духа си. Господи, ето както този хляб се накъса на малки парченца, така и всички ние, които ще вземем от този хляб, сме едно тяло. И това тяло е Твоята църква. И затова сега те молиме, освети всички тия, които ще вземат от този хляб. Освети този хляб. Господи, както Ти се молеше в Гецимания и Твоите пот капеше върху тревата и се превръщаше в кръв, така сега това тяло, това тия парченца от този хляб да се превърнат в Твоето тяло, което беше разчупено на Голгота на кръста. Освети всички ония, които ще участват. Освети, Господи, и това, тия парченца, всеко едно, да бъде част от Твоето тяло и когато братята взимат, да взимат Твоето тяло. С твърда увереност, че ядат Тебе. И се изпълнява Твоето пророчество, който яде мене. Ще има живот вечен и аз ще го възкреся в съдния ден. Който пие от моята кръв, ще има живот вечен и аз ще го възкреся в съдния ден. Затова и аз, грешника, със страх и трепет пристъпвам към Твоето тяло и взимам и ям от Твоето тяло, Господи, което Ти си преосъществил в тяло Христово. И вярвам, че в този момент аз ставам една част от Твоята църква, от Твоето тяло. Ям със съзнанието, че взимам Божественото Христово тяло в себе си. И вярвам, че като ям тялото Ти и като пия кръвта Ти, ще се всели Христос чрез Своя Дух в мене.
и аз ще живея чрез Тебе, Господи. Благодаря Ти, че ми позволяваш да ям от Твоето тяло. Благодаря Ти. Създайте, братя, на Божия народ. Създайте на Божия народ. Взимайте и яжте. Заедно с този хляб и ядете Христовото тяло. И като взе хляб и благодари, преломи и даде, казвайки, това е моето тяло, което за вас се дава. Това правете за мой спомен. Господ иска да си спомняме за неговата смърт. Докъде дойде той? Господи, издигам тая чаша и вярвам, че ти си сътворил кръвта на Адам. Че твоята кръв е била пренесена в жертва за моите грехове. И затова ще пристъпа с вяра и ще пия от тая чаша и ще вярвам. И вярвам, Господи, и изповядвам, че заедно с тая глътка вино аз пия Твоята кръв. И се наредил така. И го вярвам и зная, че Господ Бог, Твореца на небето и земята, ще погледне на мене през кръвта на Господ Исус Христос. Амин. Иначе моите грехове ще станат причина да бъда изгорен. А така Господ ще ме помилва. Така те моля всички мои брати и сестри, които ще вкусят от тая чаша. Очисти ги, Господи. Освети ни, Господи. Очисти ни от наследствените грехове. Очисти ни от магиосничества, от окултни грехове. Опази духовете ни от всяко демонично влияние. Освети духа, душата и телата ни. Слава да бъде на името ти. Моля те, освети тая чаша. Освети и превъплати това вино в Твоя кръв. Да, и аз пристъпвам с страх и ужас и пия от тая чаша. Амин. Брат Христо, вземи и пи Христовата кръв. Брат Чирчо, вземи и пи от Христовата кръв. Раздайте, братя. Блажен е оня човек, който не отива в събранието на нечестивци, в пътя на грешните не стои и в сборището на развратителите не седи, а в закона на Господа е волята му и върху неговия закон той размишлява денем и нощем и ще бъде той като дърво посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време и чийто лист не вехне. И във всичко, що върши, ще успее. Не тъй са нечестивците, не тъй, но те са като прах, що вятърът измита от земното лице. Затова нечестивците не ще устоят на съда и грешниците в събранието на праведните. Защото Господ знае пътя на праведните, а пътят на нечестивците ще погине. Защо се вълнуват народите и племената замислят суетни неща? Въстават царете земни и князете се съвещават заедно против Господа и против Неговия помазани. Да разкъсаме, казват, техните вериги и да смъкнем от себе си техните окови. Оня, който живее на небесата, ще се надсмее. Господ ще ги поругае, тогава в гнева си ще им заговори и с яростта си ще ги смути. Аз помазах моя цар на Сион, моята света планина. Ще възвестя определението. Господ ми каза, син мой си ти, аз днес те родих. Искай от мене и ще ти дам народите за твое наследие и всичко до край земята за Твое владение. Ти ще ги поразиш с железен жезъл, ще ги струшиш като гранчарски съд. И тъй, вразумете се, царе, вземете поука, съди и земни,
Служете Господу със страх и радвайте се пред Него в трепет. Отдайте почит Сину, за да се не разгневи и за да не погинете във вашия път, защото Неговият гняв скоро ще се разпали. Блажени са всички, които са Нему угодни. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цяла земя! Твоята слава се простира по-горе от небесата. Из устата на младенци и кармачета Ти си стъкмил похвала, за да засрамиш Твоите врагове, за да направиш да млъкне враг и мастител. Когато гледам Твоите небеса, дело на Твоите пръсти, месечината и звездите, които си поставил, казвам си, що е човек да го помниш и син човешки да го похождаш. Понизил си го с малко нещо проти ангелите със слава и чест си го увенчал. Поставил си го владетел над делата на Твоите ръце. Всичко си покорил под нозете му. Овци и волове, всички, а също и зверовете полски, птици небесни, риби морски, всичко, що преминава морските пътища. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цялата земя! И като стигне като мястото, наречено Голгота, което значи лобно място, дадоха му да пие овце, смесен с жлъчка, но той отказа и не иска да пие. И след като го растнаха, разделиха дрехите си, дрехите му, хвърлиха жребия, за да се изпълнят реченото от пророка. Разделиха дрехите му помежду си и за облеклото му хвърлиха жребия и седнаха да го пазеха там. А виновачите го хулеха, като клатеха глава и казваха, ти, който разрушаваш храма и в три дни го съграждаш, спаси себе си, ако си син Божий, слез от кръста. Също и първосвещениците, заедно с книжниците и стареите и фарисеите се присмиваха и казваха, други спаси, а себе си не може да спаси, ако той е цар Израилев. Нека сега слезе от кръста и ще повярваме в него. Надяваше се на Бога, нека сега го избави, ако му е угоден, понеже бе казал, Син Божий съм. Некои казват, малко брат Петър си служил. Абе, една капчица кръв е достатъчна. Тая хартия след това да се изгори. Да се изгори, да изгори. Да не се пърне. Много здраве на Катя. Бог да я благослови. Ще и цели не бой се. Накрая, свещениците и пастирите трябва да изпият това, което остава. Така че не се плашете и не се страхувайте. Отвори очите ми и ще видя чудесата на Твоя закон. Тайната Господня е за ония, които му се боят. Тя му открива Той своя завет. Избрах пътя на истината. Турих пред себе си Твоите съдби. Амин. Амин. Четете и се не бойте. Да се насърчаваме. Хайде, пари. В Тебе е изворът на живота, в Твоята светлина ние виждаме светлина. Продължи милостта Ти към тия, които Те познават и правдата Ти към правите по сърце. Псалом 35, 10, 11.
Има ли друг, който да прочете? Да. Бог избра онова, що е безумно на този свят, за да посрами мъдрите. Бог избра онова, що е слабо на този свят, за да посрами силните. Бог избра онова, що е отдолено на този свят и е унижено, и това, що е нищо, за да съсипе онова, що е нещо. Амин. Амин. Никой от нас не живее за себе си и никой не умира за себе си. Но живеем ли за Господа живеем, умираме ли за Господа умираме, следователно живеем ли или умираме, Господ ни сме. Всички ще застанем пред съдилището Христово. Римляни, 14 глава, 7-8 стих и 10. Така, Троп, брат Кирчо. Но вие сте род избран, царствено свещенство, народ свет, люди придобите, за да възвестите съвършенствата на Онова, който ви е призовал от тъмнина в чудната своя светлина. Първо Петров 2:9. Сестра Мария. Защото Словото Божие е живо и действено и по-остро от всеки по-остър меч. То пронича до раздяла на духа и душата, на стави и мозък, и преценява мисли и намерения сърдечни. И няма твар скрита за Бога, а всичко е голо и открито за очите на Онова, пред когото ние ще отговаряме. Евреи 4:12-13. И тук на Вики. Да, казвам. Моят щит е Бога, който спасява правите по сърце. Бог е съдия праведен, крепък и дълго търпелив. И Бог, който всеки ден скоро изисква, но Господ вечно пребъдва. Той е приготвил за съд своя престол и ще съди вселената по правда. Псалом 7:11-12, 9:8-9. Друг, има ли? Брат Ирика. Покажи ми, Господи, Твоите пътища и научи ме на Твоите пътеки. Насочи ме към Твоята истина и ме научи, защото си Бог на моето спасение. На Тебе се надявам всеки ден. Твоето слово е светило за ногата ми и светлина на пътеките ми. Псалом 24:4 стих и 118:105. Амин. Има ли друг? Аз съм пастор. Първо за мен, а след това за Наталя. Самото движение на духа е падение на човека. Ние страдаме за греховете си. Ако за вразумяване и наказание наше живеят, Господи се разгневил за малко време, той пак ще се смили на травите си. Исус, син Сихар. Амин. Ако за малко ни се разгневил, той пак ще се смили. И тъй, възлюбени, имайте такива общения, нека се очисти от всяка вернота на плътта и на духа, като вършим свети дела със страст Божи. Коринтияни 7:1. Има ли други? Айде аз. Първо търсете царството на Бога и Неговата правда и всичко това ще ви се предаде. Амин. За небесното мислете, а не за земното. И Божия мир, който надвишава всеки ум, ще запази вашите сърца и мисли в Христа Исуса. Матей 6:33, Колосяни 3:2 и Филипяни 4:7. Амин. Друг. Блажени сте вие, когато ви похулят и изгонят и кажат против вас лъжовна, каква и да е лоша дума заради мене. Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Тъй бяха гонени пророците, които бяха преди вас. Матея 5 глава, стих 11-12. Амин. Радвайте се, когато изговорят каквато и да е лъжа против вас. Друг, има ли?
Кажи и сестра Надя. Бягай от грях като от змия, защото ако се до него приближи, като оката, който мрази за увлечение, върви по дирите на грешника, а който се бои от Господа, ще се обърне със сърце. Исус, син Сирахов, 21:2. Други, има ли? Аз искам да прочета. Прочети. А брат Христо, разстави това да си видя. Сега ли идва? А майка ми сега идва, да, ако може малко. Сега идва. Добре, добре, ще си. Други има ли сега да са дошли? Аз искам да прочета. Ами излез. Не, аз искам да прочета, брат. А, чети, чети. Да. Защо ще се добре, извинявай. Не се предавай на скръп с душата си и не се мъчи с твоята мнителност. Веселостта на сърцето е живот на човека и радостта на мъжа е дългоденствие. Отмахвай от себе си скръпта, защото скръпта мнозина е убила, а полза от нея няма. Исус, син Сираков, 30:22-25. Защото се яви Божията благодат, спасителна за всички човеци, като научи да отхвърлим нечестието и светските похоти, да живеем целомъдрено, праведно и благочестиво в сегашния век и да очакваме да се сбъдне блаженната надежда и да се яви славата на Великия Бог и Спасител наш Исус Христос. Тита, 2:11-13. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Алилуя. Аллилуйя. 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 Аллилуйя.
година. Да ви бъде честита, да сте живи и здрави. До година, до година.